В настоящето видео ще ви покажем как да монтирате магнитен GPS тракер. Използваме анонимният тракер TIC, който работи в цяла Европа. Защо ви е нужно такова устройство? Ако искате да разберете дали вашите служебни автомобили наистина се използват единствено за фирмени дела, трябва да извършите дискретна проверка. Няма как да имате доверие на никой, така че трябва да свършите всичко сами. Не е необходимо да имате достъп до колата, за да инсталирате тракера, тъй като той е оборудван с изключително силни магнити, позволяващи монтирането му отвън и под автомобила върху шасито. От нашия опит знаем, че много хора се страхуват от поставянето на тракер под превозно средство, защото се притесняват, че ще падне по време на пътуване, или GPS-ът ще бъде видян, или те ще бъдат видени докато го монтират. Затова ще ви научим как се монтира GPS бързо и правилно. Задържащата сила на магнита зависи от разстоянието между магнитите и металната повърхност. Можете да тествате силата на магнитите върху всяка плоска метална повърхност, която може да се намери в офиса или дома, например на врата на хладилник или метална каса на врата. Първо монтирайте тракера с салфетка, поставена между тракера и хладилника. И след това опитайте да издърпате тракера от повърхността. Вижда се, че се е захванал силно. Сега поставете втора салфетка между тракера и вратата на хладилника. Задържащата сила вече е твърде слаба и GPS-ът пада. Имайте предвид магнитната сила, използвайки една салфетка. Превозните средства често имат защитен материал, напръскан или фиксиран върху шасито. Дебелината и видът на този материал може да се различават според автомобила. Трябва да намерите равна повърхност, с най-тънкия слой изолиращ материал по колата. Обикновено модерните автомобили имат пластмасова кора на шасито, но все пак винаги може да намерите метални части, на които да залепите устройството. Когато монтирате тракера върху шасито, той трябва да остане фиксиран там по същия начин, както когато го тествахме на вратата на хладилника. Не е препоръчително да монтирате тракера върху ауспуха, тъй като кутията на тракера е пластмасова и корпусът му би се разтопил от топлината. Винаги трябва да се опитвате да позиционирате тракера хоризонтално, а не вертикално, тъй като може да се плъзне надолу, освен ако няма нещо, което да спира плъзгането. GPS-ът не може да бъде поставен върху движещи се части, тъй като когато автомобилът мине през дупка, това може да доведе до падането на устройството. Препоръчваме тези места като идеални за монтаж. В близост до предната или задната броня има метални подрамки, които се използват за фиксиране на пластмасови брони към шасито и те също предпазват колата, ако възникнат сблъсъци. Те са много здрави и ще държат магнита добре. На някои автомобили има теглич за тегляне на ремаркета. Тегличите обикновено имат своя собствена подрамка или фиксаж, върху което е възможно да залепите тракера. Има места върху шасито, където има вдлъбнатини на тавата на пода. Те са добри, защото тракерът не се пръска от вода, когато превозното средство преминава през локва. Водата в локви може да създаде голяма сила и така шофирането през локва с висока скорост би съборило тракера. Водата не е проблем за тракера, тъй като е устойчив на вода, сняг или кал. Повърхността, на която залепяме устройството, трябва да е възможно най-гладка, за да осигури пълен контакт, така че да се използва пълния потенциал на магнитната повърхност на GPS-ът. За да придобиете представа какво се случва под превозното средство при преминаване през вода, заснехме следните кадри на мокър път и шофиране през локви с дълбочина около 3 см. Поставихме два тракера под автомобила. Първият тракер, който поставихме най-близо до камерата, остана фиксиран по начин, който би се сравнил с поставяне на тракера върху хладилник с две салфетки между него и повърхността. Освен това не беше и на равна повърхност и затова падна сравнително бързо. Виждате, че пред самия тракер имаше вдлъбнатина, което значи, че под него влизаше вода. Виждате, че мокрия път нямаше отражение върху позицията на устройството. Но водата от локви може да създаде голяма сила и така шофирането през такава локва с висока скорост би съборила устройството. Вторият тракер, който е по-отдалечен от камерата, се задържа здраво, защото беше монтиран върху равна повърхност и това би се сравнило с наличието на единична салфетка между тракера и вратата на хладилника. Монтирането на тракера по втория начин ще му позволи да се държи здраво, дори когато превозното средство преминава през големи локви. В идеалния случай най-добре е да монтирате тракера някъде, където не се пръска директно от вода. Можете да видите
че дори шофиране над бордюр не измества устройството. Какво е правилното позициониране на устройството? Тракерът съдържа GPS антена, която се намира от другата страна на серийния номер. Тракерът трябва да се монтира така, че GPS антената да е насочена към пътя или към външния периметър на автомобила. Ако антената е насочена към пода на автомобила или скрита в дълбока ниша, тогава тракерът няма да позиционира толкова точно. Позиционирането на GPS антената оказва значително влияние върху броя часове, които тракерът може да работи с едно зареждане. Например, в режим периодично събуждане веднъж на всеки 24 часа, разликата между добър GPS сигнал и лош може да се изразява в скъсяване на живота на батерията до 50 дни. Какво да направите, ако тракерът падне от автомобила? Когато тракер падне от превозно средство, той остава функционален и продължава да предава местоположението си. Не би трябвало да е проблем да го намерите, дори ако някой го вземе. Може да се настрои известие, за да ви уведоми, че тракерът е паднал или че някой го е премахнал. Винаги препоръчваме да използвате режима за активиране от движение за проследяване на автомобила, като общ режим. Други режими могат да се използват при специфични изисквания или обстоятелства. Предлагаме също така да се уверите, че тракерът е зареден на 100% преди да го залепите. Това ще ви спести време и усилия. Когато батерията има само 20% оставащ заряд, можете да зададете известие за получаване на сигнал и е препоръчително да презаредите GPS-ът колкото е възможно по-скоро. На този етап препоръчваме тракерът да бъде премахнат, ако е възможно, или да го превключите на режим периодично събуждане веднъж на всеки 60 минути. Това трябва да се направи, за да можете да продължите да държите тракера под контрол, преди батерията да се изтощи до край. И също така, ако тракерът е паднал от превозното средство, все още да има достатъчно време или живот на батерията, за да го намерите и приберете.